Някои досиета се затварят, за да бъдат забравени. Други, защото истината в тях е твърде опасна за живите. Всички я наричат с едно име. Име, което стана легенда, за да скрие реалността. Но в архивите от 1981 година това име не съществува. Там тя е просто субект 02. Днес ще съберем истинското ѝ име чрез числата, които военните са скрили в докладите си. Гледайте внимателно, защото уликите са пред очите ви. Пътуваме към сектор Юг, мястото, където логиката спира да работи. Официално през 1981 тук се е провеждало учение. Неофициално армията обградила периметъра, за да изолира аномалия, която не е трябвало да бъде откривана. Навлизаме в сектор Юг. Тук планината спира да бъде просто природа и се превръща в архитектура. Вижте релефа, тези линии не са случайни. Военните са използвали върховете като геометрия за нещо, което лежи далеч под повърхността. Всяка маркировка върху картата е част от мрежа, която пази кота 700 от любопитни очи. Слизаме тук, внимавайте къде стъпвате. Навлизаме в територия, която природата е изолирала сама. Това е стрънджанската зеленика. Трябва да разберете нещо важно. Това растение не съществува никъде другаде в този си вид. Тя е реликт, който е оцелял хиляди години само в това скрито кътче на планината. Но в архивите открих нещо друго. Вижте скицата в дневника, някой изследвал структурата на цвета с обсебваща прецизност. Истината не е била написана с думи, а е била скрита в самата геометрия на растението. Гледайте внимателно формата и детайлите, които са подчертани с молива, това си е чиста математика. Чувате ли? В тези часове тук минават машините на специалния конвой. Гледайте внимателно. Машините често оставят следи, които никой не си прави труда да заличи. Това, което пренасят, е предназначено само за една точка и ние се приближаваме към нея. Намираме се само на няколко километра от Малко Търново. Тук под сянката на градище, земята крие пластове, които не са за всеки. Всички говорят за гробницата, за онова, което е заровено дълбоко в скалите. Но докладите от 1981 разкриват друго. Военните не са били тук заради археологията. Те са били тук заради аномалията, която това място излъчва. Сектор 6 загражда точно този периметър. Мястото, където древният свят се сблъсква с технологиите на студената война. Вече усещате ли? Въздухът тук е различен, ние сме на метри от входа. Ето го и него. Мястото, което е погълнало толкова много ресурси, страхове и тишина. Всички сме слушали за нежната богиня, която спи от другата страна, запазителката дошла с мир. Людмила Живкова е вярвала в това. Военните също, поне в началото. Но защо тогава входът прилича повече на бункер, отколкото на храм? Казват, че боговете имат две лица. Едното лекува, а другото изпепелява. До тук слушахте приказки, сега използвайте логиката. На екрана виждате ключа, 30-те букви от нашата азбука. Всяка цифра, която сте видели по пътя, е част от името, което е запечатано тук. Мнозина ще се провалят и ще напишат името, което са ги научили да вярват. Но числата не лъжат. Ако сте разбили шифъра и знаете коя богиня ни чака зад вратата, напишете името и в коментарите. Нека видим колко от вас стигнаха до края на лабиринта.